Здравейте, скъпи приятели, с въпросите ви Стан е изпратил въпрос дали има някаква информация за използването на нови компоненти в задвижващите системи за 2021 година в болидите в настоящото първенство 2021 година в друг автомобил, освен Ферари. В общи линии, да, има такава информация. Примерно батериите в автомобилите на Red Bull, задвижването на Honda и в Alfa Tauri бяха от спецификация, която предварително беше предвидена за използване и за внедряване 2022 година. Но след изтеглянето на Honda, те решиха да изтеглят целият процес на развитие на задвижващата си система във втората половина на 2021 година. Така че при тях някакъв, кой знае какъв напредък и промени сега не се очакват да бъдат направени, независимо, че Honda, макар и вече в сянка, ще продължат да работят по тази система. Тя ще се сглобява в Milton Keynes, вече 170 души в крайна сметка работят в това ново звено перформанс на Red Bull. Но има, разбира се, компоненти, които, как да кажа, бяха внедрени в края на 2021 година, които ще се използват през 2022. Най-интересните моменти в това отношение обаче са свързани с това дали Ferrari и Renault Alpine респективно ще променят генерално концепцията на задвижващите си системи, ще поставят турбото и компресора от двете страни на блока, нещо за което се говори, върху което те размишляват от доста време. И аз лично очаквам с много голям интерес, особено при Ферари, дали ще направят подобен риск, по-скоро не. При Алпин също нещата изглеждат доста различни. Сега това, че примерно някои електрически системи, както Ферари, някои системи за охлаждане, може би се стъпка напред в края на 2021 спрямо 2022 година е факт, но там ще бъде интересно дали ще има някаква голяма, сериозна промяна. Това е, което мога да кажа по въпроса. Най-общо казано, да, има и други компоненти в задвижванията в края на 2021, които ще се използват през 2022 година. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.